Къде си, бе? Анди! Какво си направил, бе? Кой е това, бе? Анди! Добре, бе, това вече, това е малунго, бе! Това не е пранк, бе, тук вече ми се бъркаш в личния живот. Искам да те убия. Махни се, това не е пранк. Става, приятели, в момента съм сам вкъщи. Дани ме жълто, тък му се върнахме от снимки и ме остави долу пред блока и сега се прибрах и ми каза, че отива с колата до някакъв цветарски магазин, за да взима цветя. После след това щял да купува някакви подаръци, защото отивал на среща вечерта. Дани отива на среща. И тук що се чукнах по главата, че щом Дани ще излиза на среща и ще купи подарък и цветя, аз мога така хубаво да го пранкна. И да му отмъста за абсолютно всички пранкове, направени до сега. Харесва ли ти? Ти тъпи се, какво си направи? Виж, бях пранкнат. Между другото отивате. Аре, стига! Чао! Не, свия! Аре, махни се! Свик! Махни се! Имам злокобни идеи. Пранкът Boys and Girls е да му провалим срещата и да му го върна за всички ужасни пранкове до сега. Не съм правил пранк в този канал сигурно от дюнерите. Ти изляза! През клипа ми крака! А от тогава стаята ми била пълнена над 20 пъти. Пренесохме Барби в леглото на Анди. Айде влиза. Буркана с кръв. шанс. Яш окото! Яш, покажи окото! Какво е това? Ей! Ето с това човече сега ще го сложа ето тук, приятели. Ще си сложа телефона и ще се права, че гледам нещо. А всъщност няма нищо да гледам, а просто ще снимам и това ще ме е изкритата камера. Нали знаете, най-скритото нещо е най-очевидното. Дани няма никаква идея какво съм му подготвил. Тук що получихме мистериозна пратка, а върху капака на кутията има логото на Netflix, синята ралеж Соник и надпис 16 за събиране. Точно така, познахте! В ръцете си държа кутия пълна с колекционерски фигурки на Sonic Prime. Нови анимационен сериал за приключенията на Соник, излъчван по Netflix. А един от вас ще спечели същата кутия на giveaway. След малко гледайте внимателно, за да разберете как. В колекцията от 16 страхотни колекционерски фигурки има 4, които са супер редки. Добре, аре сега да отвориме кутията и на който му се паднат повече редки фигурки, печели. Какво печели? Фигурките на други. Да, бе! Да. Айде! Имаме една. Както виждате в пакетчето, приятели, имаме специално списание. 16 фигурки, от които 4 редки. На 3, 1, 2, 3. О, редка фигурка! Това редкия Соник ли? Да, това е нормалния Соник! Ето, приятели, ето това са 4 редки фигурки и ми се падна първата, която е оригиналния Соник. Не е рядък, обаче е брутално готин. 1, 2, 3! О, май гад! Хора, Това е злодея, бе! 2, 3. О, падна ми се мацката Соник. 1, 2, 3! Охо! Той е брутален. По-як червен Соник. Моя е по-хубав. Това е тая, Бате, виж колко е яка тая, бе! Хора, получих жълт Соник. Леле, за сега само Анди има една рядка. Всичко това Ние успяхме да съберем 9 фигурки от 16 и една супер рядка. За да спечелиш и ти кутия с колекционерски фигурки на Sonic Prime, Абонирай се за Andy Studio с камбанката харесай това видео и напиши коментар под клипа. За да участваш, задължително трябва да си изпълнил и трите условия. Колекционерските фигурки на Sonic Prime, Можеш да откриеш още сега в павилионите за продажба на вестници и списания. както и големите търговски вериги като Fantastico, Била, Kaufland и други. Или пък онлайн на ndbg.net. Трябва по някаква форма да стигна до цветето и подаръка и да съм сам насаме за около 5-10 минути, за да и няма да ви разкривам сега как ще му проваля срещата. Ще видите, надявам се да стане и да, целта е просто да му провалим срещата. Така, значи сега, за да направя пранка още по-неочевиден, ще си взема слушалките и ще си ги сложа, защото все пак Дани като дойде абсолютно нищо няма да се чува от телефона и за да не е съмнително, просто ще си сложа Apple слушалките, ето така, и телефонът го слагам ето тук,
е така да снима на човечето по този начин. И ще си нещо е така и просто ще си гледам нещо. Даже мога да си взема и нещо за хапване, да изглежда още по... Да я знам, нормално, защото кой просто седи така и си гледа телефона върху човечето. Преди обаче ще си вземе нещо за хапване, само ще отворим набързо Find My iPhone и да видим къде е Дани. Хора, Дани буквално в момента пътува по околовръстното и е някъде на 7 минути. Перфектно! Окей, значи всичко е сетъпнато. Ето, слагаме камерата ето тук. Директно ще включа да записва. Трябва да сме професионалисти. Бум. И чакаме. Взем си грозото и почваме. Нека пранкът да започне. 5 minutes later. О, какво става, бе? О, Брат, какви сте 15 розови неща, бе, брат? какво има? Не е ли малко... Нали си че хора на среща, бе? Ема това не ви ли е първата среща? Първата е. Брат, защо си взел 15 рози? Вие два се познавате, ти вече носиш подаръци и светя, брат. Това, че вашето поколение сте някакви застреляни брати, не сте... Брат, кой е застрелян? Ама не, бе, ама! Жестове, бе, брат. Ако едно момиче, ако е нормално и адекватно ще го оцени. Да, бе, ма ти ще оплаши, брат. А ти шо е фая, ще се пострижеш, бе. Ще взема една ваза да ги сложа. Ай, ти си ял тук, бе, какво си направил в мивката е някакъв пълен абсурд. Bulking season. Ще да си взема само. Една вода. Добре, аз някъде след 2 часа излизам. Какво ще правиш до тогава, бе? Ами, какво правя, бе? Няма ли да си изкъпеш, защото смърдиш? Абе, какво се става, бе? Защото като си взел рози подарък, Да взема и да се изкъпам. Ще си взема душ много ясно. Какво ти става, брат? ма кога ще си го взимаш? Да той да сте, бе. Искаш ела ми държиш сапуна, брат ти. Само да го изпуснеш. Между другото, само искам да кажа, че току-що Дани си отиде в стаята. И в момента човек трябва да го изчакаме. Той е тъпор смръдлив да отиде в банята. Защото ако не отиде по-бързо да се изкъпе, няма как да се докопам до подаръкът и до розата. A few moments later. Минали са около 25 минути и буквално Дани още не е влезнал в банята. Мисля, че между другото сега е перфектният момент да се абонирате за канала с камбанката. Между другото, оставете по един мощен лайк за срещата на Дани, защото това, което ще направя, наистина е нещо отвратително. A few minutes later. Приятели, явно Дани няма влиза да се къпе, защото вече минаха още 20 минути и той естествено още продължава си в стаята, обаче пък на мене ми хрумна тук-що много добра идея. Хрумна ми идеята, приятели, да кажа на Дани, че примерно аз сега ще сядам да снимам някакво гейминг видео за Andy Plays Games и че той трябва да разходи его. И мисля, че това със сигурност ще изведе Дани от къщата за поне 15-20 минути и според мен ще ми стигне времето идеално, за да направя пранка, който между другото още не съм ви казал, обаче сега ще ви кажа гордо. Пранка реално е да унищожа ризата, букета и подаръка на Дани за срещата. Така го ето, в момента сме пред стаята. Да познае този Локи. Точно той, Какво? гледаш, бе? Еленко и Шадълхек. Добре, Дани, иска да ти кажа, че между другото мисля хубаво записвам някой клип, някой шорт. Те си мислех, можеш ли изведеш его? Би го извеждам само сутринта, никой не го извежда вечерта. Брат, перфектно ще го изведеш за 15-20 минути. Ще го изведеш, не? Ще го изведа, бе. Какво гледаш? Fortnite, някакво предизвикателство. Това не е какво на Еленко с мене, бе. Не, това с тебе не съм го гледал и няма го гледам, защото не е скучен, ама ще гледам това с Shadowfields. Тебе те гледам по цял ден, какво ще те гледам на клипа на Еленко, айде, древе ми за теб. Добре, ще изведе го, айде. 5 minutes later. Айде, Его, ела за разходка. Айде, тръгвай. Добре, Мяра, аз ще ходя, ти го изведи и така. Айде, yes. Boys and Girls, Дани най-накрая излезе, взе его и отидоха на разходка. Аз взех розовите ножици и е време пранкът да започне!
Накрая не трябваше в тя. Let's go! Така, какво имаме първо? Boys and Girls, значи ето тук е букетът на Дани. Тук е подаръкът за момичето и тук е неговата риза. И преди да ми кажете, че съм ужасен човек и преди да ме нахейтите долу в коментарите какъв съм, искам да ви кажа, че този пранк, който сега ще видите, е моето отмъщение за ето този пранк. Харесва ли ти? Ти тъпи се, какво си направи? Виж, бях пранкнат. Между другото отивате. Чао! Преди 4 години, където Дани съсипа любимата ви фланелка на селебрити кръша ви Зендея. Това е моето отмъщение за този пранк. Гледайте видеото до края за реакцията на Дани. Какво е това, бе? Анди! Добре, бе, това вече. Това е малумно, бе. И също така може да напишете долу в коментарите идеи за хубав пранк, как да компенсирам този пранк. Сега, първото нещо, което ще направим, ще бъде Boys and Girls, да вземем този букет. Ето първо ще го развържем, хоп, и почваме да проваляме срещата. И панделката ще я сложиме тук. Розовата хартийка. Точно така ще седиш там! Сега взимаме розичка номер 1 и почваме да унищожаваме. Всичко е с цел отмъщение, с цел възмездие. Така че нека да започваме. Така, първо цветенце, ето така ще го поставим ето тук. Второ цветенце, хоп. Трето цветенце, хоп. Ето там. И сега... Ето така разсипваме. Поливаме. Вижте колко романтично става. Даже знаете ли какво? Ето така още по-добре. Ето мами и лонг лекс и розовото тук ги лъги да седат там. И сега даже ще вземем даже и стъблото и ще го направим ето така. Ето, хоп. Бум-бум, бум-бум. Ето така навсякъде да има. Опа. Опа! Ето, Дани! Всичко това в момента е заради този пранк от преди 4 години, където си сипа любимата ми тениска. И сега това е отмъщението! Това е най-красивото отмъщение, което ще видите някога. Моля ви се, не ме хейтете долу в коментарите, не ми казвате колко съм лош, колко съм гнусен. Искам да видите, ето в момента му превръщам стаята в най-приказното нещо, което Дани е виждал през живота си. Ето. Карма! Тия рози имат бодли, бе! Оболох се! Между другото става много яко. Защо този пранк изглежда страхотно? Махаме подаръка, който между другото какъв ли е? Отивай в кофата подарък такъв! Ето! Ето! Това е пранка! Подаръка отива в кофата. И сега ще вземем, приятели, този плик и... почваме да го режем. Не съм сигурен дори дали мисля да използвам ножицата реално. Дали ще ми трябва. Сега ще видим. Ето, лека по лека. О, знаете ли какво? Знаете ли какво? Всъщност ще остава подаръка върху всички парченца от плика, за да може Дани реално да разбере какво се случва. Оле, това ще бъде невероятно. Ето тук. Ето, виждаш ли, Дани? Това става, когато вземеш любимата ми тениска на Зендея. 4 години по-късно Анди се завръща с най-ужасяващия пранк. Знаете ли какво? Даже ще взема една химикалка и ще напиша: ти беше пранкната. Идеално учи. Ето така. И ще бъде до подаръка. Даже ето ще махнем панделката. И това го махаме! Няма да го отварям това. Ето така. Ти беше пранкнаш. Ето така. Перфектно е. И знаете ли какво? Даже ще вземем ето тук ножиците. Ето така. На местото престъплението. Опа! Ето тук да откъснем връвта. О! Мале, пак се набулох на нещо. Бати, тия рози са навсякъде, бе! Аз ви казвам, Дани не е тук и пак ми пречи. А между другото, докато разкъсвам този плик, идеята ми за ризата ще бъде да отида горе и ще я унищожа тотално с ютия. Точно така. Ще задържа ютията върху ризата сравнително дълго време. Не го правете това от дома, между другото. Нищо от това не правете от дома. Не пранквайте родителите си, като унищожавате подаръците на майка си за баща ви, примерно. Не го правете. Колко е часа? Хора, Дани би трябвало буквално до 10 минути да е тук, така че трябва да се забързаме. Трябва да се забързаме и да отиваме горе и да унищожаваме и ризата.
чувствам се малко тъпо, няма ви лъжа. Няма ви лъжа, но се чувствам малко тъпо. Това май беше грешка. Мале... Хора, паникьосах се между другото. Обземе вината! Хора... Мале, дали не беше прекалено, нарезах му всичките рози и пликчето. Майко, ужас! Абе, нищо не съм направил толкова, аре стига. Буквално опаковка и цветя. Опаковка и цветя мога ги взема от всеки магазин. Значи... Ето хора, в момента сме в стаята при ютията. Ето, махаме ризата. Слагаме я. И това е. Ще я гориме тази риза. Ще я гориме просто. Няма как. Ето, включваме ютията в контакта. В момента няма ви лъжа. Нямам никаква идея какво правя. Отново казвам, не правете това от дома. Аре, почваме. Ще я гориме тази риза. Ще я гориме. Айде, на 3. 1, 2... Едно, две... Не мога. Не мога да изгоря ризата, просто не мога, вината ме фаща, не мога, мъжно ми задай. Дори аз знам, че той не я харесва, но просто не мога. Сега, другото наистина хора са просто едни, нали, цветя и опаковка, които буквално могат да заменят така за 10 минути. Дайте ходим, аз слагаме скритите камери, ще тура там в кофата и това е, айде. Така хора, време е да заложим скритата камера, между другото сетих за една много добра идея от видеото в канала на Дени, където ме шпионираше, че мога примерно да сложа камерата ето тук, да снимам реакцията на Дани и да сложа ето това хартийно тиксо върху, ето тук, върху червената точка. Ето когато камерата снима, изглежда по този начин и ще сложим хартийното тиксо върху точката и ще го цветиме с черния маркер, за да не се вижда изобщо. Принципно Дани си държи ето тук камерата, по-скоро я държи на ето този статив, така че ще сложим по същия начин на този статив, само тук слагаме ризата и кофата, знаете ли какво, даже ще сложим ето тук, ето по този начин. Мисля, че вече е перфектно! Уникален пранк. Айде, сега гледайте какво ще направим. Идваме ето тук, вземаме статива, ето така и слагаме камерата ето по този начин. Хоп. И сега пускаме камерата и гледайте какво правим. Вземаме ето това, съвсем малко. Баш върху точката, мале, стана перфектно. И ето по този начин почваме да осветяваме. Ето така. Мале, между другото, може и да стане. Внимателно. Защо не става? Защо не става? За какво става? Чакайте. Може би просто трябва да сложа още малко тиксо отгоре, не знам. Чакайте. Ще стане, гледай сега. Просто ще сложим още съвсем малко ето тук отгоре вече. Бум! О, ес! Ето! Перфектно! Никой не може да разбере, че камерата в момента снима. Мале хора, перфектно е. Реално отдалече изобщо не би трябвало да се види. И сега просто ето така слагаме камерата тук, където обикновено седи. Ето, бойс енд гърлс, това е финалния сетъп. Буквално в момента камерата снима и аз даже не мога да го забележа отдалече. Всичко е разпокъсано, ето го подаръка, ризата е в кофата, цветята са навсякъде, паковките и всичко е навсякъде. Мисля, че е перфектно. Аз тук горе да се правя, че записвам и просто Дани като дойде, като се преведе, няма начин да не дойде в стаята ми. Да отиваме. Хора, ще сложа само е тук на синьото човече и телефона, за да хвана реакцията точно Дани като идва. Аре, виждаме се горе. Дай лапа. Така. Айде, беги. Какво е това, бе? Анди!
вече! Това е малумно, бе! Анди! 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 Те страх, бе. Анди! Къде? Къде е Анди? Къде си? Анди! Какво си направил, бе? Анди! Спри да снимаш, това не е... Спри! Ти беше банка! Спри! Това е моето възмездие от 4 години, Анди, както ми съсипа тениската, брат. Аз няма как в момента да отида на тази среща. Що? Защото си ми всичко. Не съм. Цветята. Брат, ти мога купиш Подаръка. подаръка, нищо му няма. Чак, Унищожи мен да ми е трудно. тениската! Унищожи ми тениската! тениската. Унищожи ми тениската, брат. Унищожи ми тениската. Аз съм трябва да Унищожи любимата тениска на 10 годишен си малък, брат. В смисъл, ти си чудовище. Нямаш на идея в момента. Брат, Искам да те убия в момента. Ти си разбираш. чудовище. Ти разбираш, що в момента трябва да се отна на среща, защото няма какво да направя. Цветарския магазин е затворил, не мога да взема друго цвете. Разопаковал си ми подаръка, не мога да подаря подаръка по този начин, като някакъв малумник. Виж, Дани, лично аз мисля, че това е един доста добър урок за тебе. Не, слушай, брат. Не. Ама слушай, брат. Не ми застави на врата, не ми застави на пътя и на вратата. Слушай, брат. Мисля, че това е много добър урок, защото първо, абсолютно всичко, което беше измислил, ако трябва да сме честни, е много tryhard, брат. Хипер tryhard е, а реално цветя мога да купиш на след... Цветя мога да вземеш! Цветя мога да вземеш на следващия ден! Махни се! Брат, цветя... Махни се! брат, цветя... Махни се от вратата, ти казвам, бе! Ма цветя мога да вземеш... Прецака! Ти разбираш ли, че това не е пранк, бе? Смисъл, тук вече ми се бъркаш в личния живот. Прецакал си ми срещата. Мисъл, аз се бях постарал, бе, брато. Бях си измислил някакви неща, ти си ми направил мръсно в момента. И това не е пранк. Отивам в момента си отмена срещата заради тебе. Не, аз няма да отида като някакъв идиот на тази среща. Просто ще кажа, че ми е излезнала някаква работа. Няма, бе, аз не съм някакъв такъв. Айде! На подаръка нищо му няма! На подаръка нищо му няма! Никой не отива на първа среща! Просто това, С букет цветя и с Сваровски! Днес като номер, дето ми го спретнат, просто ти казвам, искам да те убия в момента. Абонирайте се за канала с камбанката, оставете по един мощен лайк. Ако искате в следващото видео си да си направим спаринг. Чао! Хора, искам сега да пишете в коментарите и... Не пишете, защото така ще знае какво го чака. Не дейте да пишете нищо. Аз ще измисля нещо, такова отмъщение ще измисля, че просто на Анди няма да му се повярва откъде му е дошло, разбирате ли? Защото това, което в момента направи, това излиза извън всякакви граници. Очаквай неочакваното, брато. Мислех, че най-опасното място на тази планета е Витушка. Вече официално е домът на Анди Студио. Пранк войната започна. Не геймър, бъди готов да бъдеш похитен. Абе, това ризата ли ми е? Това ризата ли ми е в кофата ми изхвърлил това, бе? Мале, направо ще го убия. То ми беше изхвърлил ризата в кофата. Ще го убия. Следващия пранк ще бъде пълно, тотално отмъщение и няма спасение от това, разбираш ли, Анди? Няма къде да се скриеш. Абонирайте се за канала, защото не искате да го изпуснете. Абонирайте се с камбанката, включете си всички нотификации, защото това, което следва, ще бъде най-големия пранк до сега. Очаквайте го.